Ало, Джуди, здрасти. Абе, що не значи ми Ева Веселинова за водеща при нас? И да поеме малко отговорност при нас, не само при Гала. Те при Гала колко души са? Няма се усети, ако е няма Гала. Ай. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ева Веселинова. След като ви показахме по колко часове се налага да чакат студентите, за да се здобият с така мечтаното заветно общежитие, тази опашка не е защото се дава нещо безплатно, а защото студентите чакат да си платят общежитията. До къде е опашката? До детската градина, до блока. Къде е тази детска градина? Там долу? Там, да. За първа година и съм шашната, просто съм очакала такова нещо. Имаше много хора, които цяло останаха без общежитие. Вие на палатка ли бяхте? Да. Как? Всяка година едно и също. Всяка година едно и също. Това не е нормално, наистина не е нормално. Днес ще ви покажем какво получават те. Няма се достатъчно места за настаняване в общежитията на Софийския университет, затова ни настаняват в блоковете на други университети. И мен ме настаниха в блок на университета ЛАСАГ. И се предполагаше да съм с още две момичета в стая, обаче те имат легла, за мен няма трето легло. Тук няма трето легло. Ами... И къде изобщо трябва да има трето легло в тази стая, която не знам? Тук, където сме застанали с вас, трябваше аз да си поставя леглото или по средата на стаята. И също така ми казаха да си сгубявам леглото, защото няма сгубено легло. Аз трябваше да си търся железа, пружини и така нататък. Тоест вие трябва да спите тук върху легло, което сами да си сгубите. Виждам тук отзад, че има някаква част все пак. Помогна ли са ви с нещо? Да, част дюшек без пружини. Имахме багажи цял ден. От студентски разиграха ни до центъра. После от центъра касата им затваряше в 3 часа. Не искаха да ми кажат в кой блок съм настанена. Ако не се бях разкрещяла там на касата, нямаше да мога да си плата. Добре, че беше жената, да задържи касата до след 3 часа, че да мога аз да си плата и да се настаня тук. А вие сега всъщност не сте се настанили. Къде живеете? Ами плащам 18 лева на нощувка за хотелско общежитие. След като имате право на общежитие? Да. Тези ремонти в последния момент не мисля, че са уместни, защото моята учебна година започна, аз пропуснах първите си няколко дни в университета и сигурно ще пропусна и още. И бих искала някаква стая с нормални условия, където поне да мога да си сложа леглото. Получихме и редица сигнали за нечовешки условия в общежитията на Софийския университет. Вижте най-потресаващият сред тях. Вие всъщност сте кандидатствали за общежитие и това, което сте получили, е тази красота тук. Намираме се в студентски град, блок 52, вход А. Нещо като ада. Нещо като ада, да. Потресаваща. За общежитие на Софийския университет мисля, че нивото е доста ниско. Когато влязохте за първи път, какво почувствахте? Видяхте всичко това? Седях половин час в центъра на стаята и не можех да помръдна и да реагирам по никакъв начин. Бях в шок. Видях, че няма подова настилка, тапетите са започнали да се отлепят, мебелите са стари и изпочупени. Като цяло... Красотията се стича по стените. Да, имаше хлепарки. Чудесно. Това са квартиранти. Обаче дървениците няма какво да ядат. Да. Да. Са изяли вече всичко. Да. Има ли ток поне? Аз пробвах да включвам лампата, обаче не работи. За сметка на това разбрах, че имате начислен някакъв ток. Да, лев и 30. Там даже в другата стая видях, че някои хора са се настанили, вече има телевизор, багаж. Едно от момчетата е решило да ремонтира жилището и да остане. Това е истински борец. Какво се случи с вас обаче? След като директор на поделение социално и битово обслужване разбра, че съм стигнал до медиите, ми звънна след работно време и ми каза веднага да отида да си взема заповедта за преместване в друго общежитие. И че е станала грешка. Добре, как е станала тази грешка, като тук има и други хора настанени? Не знам поради каква причина. Са настанили студенти в стая с статус необитаем. И въпреки това тук ще живеят хора? Въпреки това, да. Вие обаче сте късметли, защото сте се обърнали към медиите. Нека да видим. Сега къде сме? На доста по-хубаво място, очевидно. Сега се намираме в блок 17. Той отново ли е към Софийския университет? Отново е към Софийския университет, да. Значи можело и така. Очевидно. Това ли е живота на студента? Една мизерия. Кой както си го направи, аз се преборих. Не се съгласих с това, което ми беше отредено и ето ме тук сега. А това тук, нека да кажем на скъпите зрители, че те за първи път виждат новите общежития, т.е. старите, които вече са ремонтирани, изглеждат по този начин. Искам да благодаря на директора на поделение социално и битово обслужване, който
така бързо реагира и ми откри новия дом. Поздравяваме директора за бързата му реакция, след като е разбрал, разбира се, че ще бъде посетен от едни камери и прожектори, които не са особено приятни. И се надяваме и му пожелаваме съвсем скоро да отремонтира и онзи ад, в който със сигурност живеят и други хора. За господари на ефира, Ева Веселинова. Само не ни стана ясно по какъв критерий едни студенти попадат в мизерните условия, а други в луксозните. И трябва ли всички първо да минат през нас, преди да кандидатстват за общежитие? Пък и изобщо, кои студенти трябва да живеят в такива условия? На мен пък ми намирисва на по-дълбоки проблеми в поделение социално и битово обслужване, господин Игнатова. Дали има такива, ще разберем съвсем скоро. Де факто, аз живях едно време студентски град, чак пък толкова...